Четиримата мъже, задържани заради побоя на тримата младежи от Раднево, ще обжават арестите си пред Плодинския апелативен съд утре. Това потвърдиха за телевизия Загора от прокуратурата. Припомняме, окръжния съд Стара Загора постанови постоянна мярка за неотклонение за държане под стража на четиримата в четвъртък, 5 май. Тогава съдът определи 39-годишния каучеванов Ванов, Антон Иванов на 22 години, Динко Асенов на 23, Стефан Иванов на 19 години да останат в ареста. По делото е че на 2 май в Раднево е възникнал спречкване за отнето предимство на пътя между Стефан и един от пострадалите. Стефан се оплакал на баща си Калчо и заедно с братовчедите си Антони и Динко решили да се саморазправят. Четиримата с автомобил започнали да търсят младежи и приятелите му, след което ги открили и преследвали до центъра на Раднево близо до фитнес залата. Там четиримата обвиняеми слезе от автомобила и с бухалки, пръти и други предмети се нахвърляли върху пострадалите. За престъплението, в което са обвинени, законът предвижда наказание и лишаване от свобода от до 20 години до животен затвор или до животен затвор без замяна.